Какво става, хора? Това съм с Николай. Сега снимаме на Майнкрафт. Оцеляваме. Епизод 6, мисля. Да, или епизод 5 беше това. Не знам, нямам никаква идея, човек. Да. И сега подготвя съм на ти. Работа. Работа. Казах, че мисля да почна да най-накрая да снимам с Браб Съборът. Но сега ще е още с Бандикам. Так, значи така. Кой ще трябва да направим? Так. Дай тъпото нещо. Става сега. Разконтрам съм супер средоточен. Тук вече не знам как го трябва да направим, но ще го направим. Так. Так. Средно ще падне. Ето. Ето така. Да. Избрахте схванахте. Мара барат. Това ме видя. Аз направил. Да, ще има бая нещица. Да. Това мисля серверът. Няма никакви приятели сме да се има самостоятелен сервер. За да мога да се направим от първото оцеляване на Майнкрафт, после да почна да играем мултиплеер. Днес ще имаме да заснемаме клип на Skyward в един сервер, но вече клипът фейл. Ще да бъде справен. Представяш ли? Само да нямаш да паузираме, нямаш да режа нищо. Пък се служава, може да говорим за някаква тема. И да, искам сега да поговорим за темата. За The Simple SMP. Да, ти ще се казва. Значи така, това го махам. The Simple SMP. The Simple SMP ще може да бъде един сервер, още за да направим много без участието на сами. Да, на HixX мога да пробеем. Има каналът, който играе на телефони. Разбира се, играе на телефон, има клипове, мисля, че махнал каналът. Той май си махна канала или просто вече спря да качва на него. Ако искате, май имаш 2 или 3 клипа. Той се отказа, но всички клипове са били лайквани от един негов приятел, Дейвид, който се казва DarkBossBG. Той ще беше поканен в сервер, но май не иска. Да, той ще да не е главно най-добрият ютубър, защото има 384 абоната, мисля, че. Тъй, че той ще е много про. Да. И да се надяваме, че ще направим някъде, някой път, ако аз стана 100-200 абоната, да се навием, да снимаме на Майнкрафт нещо. Не знам какво да е, но да снимаме на нещо на Майнкрафт или на някаква друга игра, например като CSGO или някаква друга, или CS 1.6. Както ние се решим, ако някой път изобщо почнем да играем. И всичко е завършено точно в 5-та минута. Да, и
Да. 19 Iron Ingot, с които ще крафнем кирка. Вече няма скрафтвам, няма смисъл да влезем. Да, тук да пусна телевизора. Тъй, че за такива проблеми. Чай ще го спра. Изчакайте. И вече телевизора е спрям. Ето кога Иро кирката. Пауза. Опа! Ме се слъжда. Май 3 пъти паузнах. Да, това ще направя някои спец ефекти на клипът. Яркостта може само да направя. И към за крак клипът мисля да пром и да почнете и така да завърти, но да се върти някакси. Може да спим. Ами, ще му легнем, да. Може да спим. Ще му легнеш, човек, значи можеш да спиш. Това е логин. Чакай вече. Не сме, бе. Що? Достанахме 28. За цял сега. Други епизод. Сега, няма издавам, мисля това да е. Няма издавам нищо, Да. Сега. What има Ендърмен? Але, ако се телепортна вкъщи, трябва да го трепя съвсем за брадичка. Добре, след други епизод да е с Фрапс. Пак ще кажа цялко някаква. Аз да възбрам се, видя парак да клипа и ми ще бра цял 10 клипа, цял 10 клипа за дете. Сори брат, ама като не мога да ви снимам с тъпият Фрапс, аз виновен не съм за нещо. Трябва да го първя. Ще бъде Фрапс и тогава. Аз тогава може да почна направо да снимам само с Фрапс. Но трябва да видим как ще почна, как ще ми е FPS с Фрапсът. Да, с Фрапсът може да върви по-гладко, но аз почвам Бандикам, където клипът е качествен. И пък и Бандикам му предвиждам тук да направим малко повече епизодчета на нашия Лолард. Да, предишният клип беше твърде кратък. Мисля, че има и за какво да е кратък. Щото е брат. Чето. Бе, както и нещо няма правя, това ще го правя в един промен клип. Ти имаше клипчета. Да, тук това трябва да го направя. Аре бабе. Дай, полска. Да, и предишният клип беше много кратък. Защото нямаше какво да се прави изцяло в серверът. Като това го малко и тишно направим. Знам, че кирката има мапата. Да. Така. Аре бе, не мога да го взема заради тъпата печка. Кой ще взема, знаеш как? И така. Ще перегот. Да, защо же легот? Още нямаме такива супер айтеми, така че мисля, че 6 епизод. Не съм много сигурен. 8 минутен клип, мисля, тук наистина вече спирам. Ето, тук е това. Так. Влезам си мърза, да, стигнем. Това ще е последната част на клипът, 9:14, достатъчно. Хайде, натиснете лайк бутона, дайте на пръстче нагоре, както казах, че и се абонирайте. Чао!